Здравейте пак! Как сме? Добре ли сме? Живи ли сме? Който ме слуша от по-дълго време или особено последните записи, мой девиз или мой въпрос е винаги живи ли сте? И който е слушал добре, знае какво има предвид. Жив е този, който е свързан с живота. А кой е живота? Исус Христос. Той, който е пътят, истината и живота. Значи единствено число, единствено такова. Не един път, истина и живот, а пътят, истината и живота. Значи вън от него всички са ходещи мъртъвци. Тъй, че призовавам всеки, който не е приел Исус Христос, да приеме, за да се свържи с вечния живот, защото просто не може да влезе в рая. Нали? Иначе пак сме вечни. Не свършва живота, когато се умре. Душата продължава, но само си две места има. Няма средно положение. Или си в ада, или си в рая. В рая, нали, там където истински е добър, т.е. хубавия живот, нали, е Исус. Нали, при Исус, нали, който ни е изкупил чрез кръвта си и който е възкръснал на третия ден. Тъй, че това е много важно, два фактора. Нали, той е жертва за греховете ни, както мюсюлманите, нали, там казват курбан, и другите религии може би по друг начин, или пък също имат курбани, но единствената жертва е Исус Христос, който е слязъл от небето. Това беше преобраз, беше даден от преди време с Авраам, който видя, нали, коча, или там агнето ли беше, когато Господ му го спря да ни принесе жертва сина си. Мюсюлманото мисля, че това разбира се, казва, че това е Исмаил, но това не е Исмаил, това беше Исак, синът по обещание. И този коч, който беше между храстите от Бога, когато каза спри, не те коли, но виж, това е, който него ще заколиш. Фактически вместо него, т.е. Исак е преобраз на човечеството, нали? Калча е всъщност Божия агнец, казваме на Исус, който преобраза, който в едно време, нали, тогава е имал идеята като подсказка, че ще дойде време, когато аз ще пратя Божия мой агнец, моето агне за вас, нали, и някой да се жертва. Това е най-голяма, няма по-голяма ценна жертва от единствения син, като единороден син, нали, Исус Христос, който изкупвани чрез неговата кръв, като става жертва за нас. От това той по принцип, като Бог, човек не може да умре. Нали? Той е човешка страна има. Тялото може да се убие, но той се позволил, иначе нямаше да могат да го убият, ако не беше позволил, но трябваше да пролива кръв. И след това трябваше да слезе в ада, т.е. да пролива кръв, да умре, за да победи смъртта, да слезе в ада и оттам на третия ден, понеже е все пак Бог, слиза в ада, защото той умира като поеме всичките ни грехове на цялото човечество. Тоест и той на нашите вчерашни, сегашни и утрешни грехове, които ще ги правим вече не по желание. Има разлика, когато вярваш в Исус, ти вече не си същия, ти си новороден и новороден по дух и вече и дори да съгрешаваш, те намаляват и по-малко и по-малко. Нали? Не може, никой не иска да облича мръсни дрехи върху чисто тяло. Това е най-нормалното нещо. По същия начин един новороден човек не иска да греши. Той става съвсем ново естество отвътре и той не обича, вече не му харесва, не се наслаждава и има силата отвътре, нали, чрез Исус, чрез духа, който той праща. Така. Онен ден, като говорих малко, бях споменала, че какъвто виждаш нали, Бог, такива неща ти се случват. И вярата е много важно нещо, а вярата идва от слушане. Зависи какво слушате, нали. И се запитате какъв Бог вие имате. Да, знаем Бог Аврамов, Исаков и Яковов, но вашия Бог кой е? Какъв е той? Какви подвизи той прави? Какъв го представите вие? Бог, който наказва, за да отдава уроци, Бог, който ни въчува, Бог, който иска ви да сте бедни, само да покаже колко се жертвате за него, или той въобще бедността едва ли не е святост, Бог, който не участва във вашите дневните ви дела или какво и не ви разбира. Кой Бог ви имате? Та когато говорих примерно с баща ми, нали, там, понеже той все ме вика просто си каквото и да прави или да не правя, просто той да вътрешно го признае понякога, той просто не обича да казва, не смее да го, не може да го казва, това е някаква обсебеност, нали. Не иска да признава.
И така както да е, и той ни обича и ми казва просто, но аз казвам, Господи, викам, аз знам какво ти казваш за мен. Не, че съм съвършена, не, че наистина съм добра. И Библията пише, че Бог избра прости неща на света, нали, за да посравим мъдрите, но това не означава, че ние да останем прости. Аз имам мъдрост, защото съм го приела. Фактът, че се приемаш Исус Христос, ти си най-мъдрият човек. Нали, глупово е да отхвърлиш спасението си, нали. Тъй, че ние сме най-мъдрите от една страна, от друга страна Божията мъдрост е глупост за пред хората. Значи, и тъй, че той, нали, освен, че просто така да кажем, се свикнал да кажем, така ма гледа, вижда, той дявол не му позволява сигурно, но слава Богу, че аз знам че Бог ме обича и дори да съм просто, той не ме гледа. Той ме гледа все едно вижда Исус, нали, като ново естество. Аз не казвам, че съм перфектна, че не правя глупости, нали, все още и съм била наистина глупава, но все пак затова иска да кажа, че Бог избра глуповето, за да изпосрави мъдрото. Един много мъдър се смята се човек, точно тия пък отхвърлят наистина Бога и казват, да, това е за простите хора, за това за бедните, това за глуповите, и т.н. едва ли не. А това е най-голямата мъдрост да избереш живота. Тъй, че в това отношение ние сме мъдри вече, по-мъдри от тези, които са го отхвърлили. Но мисълта ми бях казала, че, нали, той вече, вижте, той ма вижда такава. И вече дори, нали, аз бях казала, че той, нали, бях дала пример с Бога, как когато ние не му вярваме, че той е богат и той обича, иска ни да сме богати, ние не можем да приемем това нещо върху себе си, то не работи върху нас. Ако мислим, че Бог е беден Бог и иска ни да сме бедни, ни точно това се случва в живота ни. Ако ние вярваме, че вече почваме да вярваме, че той наистина, което е истина, дяволът чрез религията, нали, ни е излагал, че той не иска да сме бедни и т.н. И че той, нали, че малко да се позволи с повече разточителство едва ли не, и това наистина и се чувстваше едва ли не гузен, нали. Виждаш, има бедни, има гладни, защото ти си позволяваш това и това, прекалено много харчиш, нали, обаче се оправдаваме, че бедните да храним. Нали, по тая логика и фарисеите бяха казали на тази, която нали, изля всичкия си аромат, нали, парфюма, който струваше много пари, и веднага, нали, бедните. Той бедни винаги ще има, но това не означава, че Бог е прекалено. Бог толкова богатство има, че той по принцип стига за всички. Бедни са бедни, защото мисленето ми е такова. Иначе той иска всички да сме богати и ни трябва да се чувстваме гнусни, когато имаме нещо повече. Така. Мисълта ми е, че ако не го вярваш като такъв, няма да се случи. Ако не го вярваш като изцелител, няма да ти се случи. Но бях дала пример с баща ми, нали, той понеже вярва, че съм глупава, каквото да правя, дори мъдро, за него му се струва глупост. Той просто не може да му се рада, го вижда обратно. Тъй, че, но това не означава, и бях казала, че сега той, и аз и да правя нещо, то, нали, винаги глупово може би правя за него, защото той такава ме вижда. Но Бог, нали, когато мислим, че Бог е глупав, ако мислим случайно, да кажем, нали, той естествено не означава, че той прави глупави неща. Просто нещата, които някой ги прави, ние толкова прекалено много друга представа, ако имаме, ние не можем да ги приемем като нещо мъдро и за нас изглежда като глупост. Както, нали, казва, че писанието го потвърждава от една страна, че светската мъдрост, нали, е такава, че тя мисли за Божите неща като глупави. Тъй, че наистина, ние, колкото е мъдро да постъпва Господ, нали, ако ние не можем да го разберем, за нас е глупост. Нали. Така е спрямо баща ми. Това означава, че аз постъпвам глупово. Просто за него това е глупост. Нали. Това иска да кажа, че когато мислим, че Бог, нали, не разбираме Бога и че мислим, че и казваме за него, той е глупав, примерно както баща ми. Аз бях дала такъв пример, понеже това означава, че той наистина е глупав, нали. Нали, ако сте схванали, това ми беше идеята и между другото да кажа, че ето виждате, че аз на стари години май почнах да демонстрирам и прически. Много години минаха преди да се престраша да отида на фризьор, да си пипна косата, но това е отново едно изцеление на душата, нали, на престрашаване, да се направи нещо такова. Това е точно тая прическа, по принцип много къса, която по принцип не желаях, но никога така не ми е стояло добре. Преди години бях така, но по друг начин се прави, не знае как да се прави, нямаше маша за изправяне. Аз с маша за къдрене се опитвах да се изправя такива неща, измъчвах се, фибички, даже слагах тук и там. Много на тинейджер, още студентските ми години, но сега съвсем друго, има и други начини, но Господ ми дава мъдрост и така прави, че то отива. Аз сама се окълца допълнително след фризьорката, между другото, но не се личи, че съм се постригала, може би като магара отзад. Гледам се отзад с огледалото и отстрани така профила как изглежда. Добре изглежда. Това също е едно чудо, между другото. Както да го върти, не мога да стане гроздове.
Иначе, нали, ето, прави и те прически демонстрирам. Имам си дарба и за това. Препоръчвам всички дами да се престрашат, да се направят нещо ново, свежо, да се подновите наистина. Човек се чувства наистина различно. Благословение и Господ иди и ви обича. Маранафа. Чао! Смело, дами, напред!